Ей! Това не е играчка. С това си изкарвам хляба. Вече не толкова, но все пак внимавай. Искам да свиря. Добре. И свири това. И това. Чудесно. Сега е мой ред. Това е една песничка, която написах за племенника си, когато беше увесил носа. Знам, че зимата идва след есента. Че сградите в Ню-Йорк държат небесата. Чух, че в Китай имало велика стена. Знам това и още други неща. Но един отговор търся аз и до днес. Кой отряза сиренето? Кой отряза сиренето? Питам те аз. Ти ли отряза сиренето? Не обичам да уча. Кажи, защо очите ми парят? Кой отряза сиренето? Хайде всички, кой отряза сиренето? I ask you, please, did you cut the cheese? I'm not adverse to learning. Tell me why my eyes are burning. Who cut the cheese?